Показваме ви напълно автоматична линия с кантари за наливане на слънчогледово олио в бутилки от ПЕТ. Това са кантарите, засичащи и определящи теглото на пълнене, с специално изработени щипки за по-добър захват на бутилката по гърлото на определената бутилка. С затварач, в момента машината се строи, така че всички предпазни капаци не са сложени, затова е в това положение. Машината ще изглежда в завършен вид с прозорци, рамки, предпазни капаци, табла. Етикирка за самозалепващ етикет. Предходна част към стекът, която сортира и подрежда бутилките в разновидности по 6 бутилки и 12 бутилки в стек. Бутилките се подреждат, стопират и приготвят за пращане към стекът тук. Ножът опакова чрез фолио, което се намира на горната част. В момента го няма. Ножът опакова бутилките, които преминават през него и отиват в фурната. Или така наречената фолираща машина. И готовият продукт излиза от тази част. Фолиращата машина може да се постави от лявата страна, както е в момента, може да се завърти от дясната страна, може да продължава и напред според зависимостта от изискването на пространството, в което машината ще се сложи. Контролния панел на фолиращата машина от тази страна. Както виждате, сме още в процес на изработка, но така изглежда процес. Тук са контролни табла на етикирка и съответното контролно табло на пълначи и затварачи. Работим с тъчскрин дисплеи, които имат различни функционалности за контролиране на грамажа, скоростта на пълнене и всякакви други аксесуари. Това са компютрите и разпределителите на електрониката, които са вътре. Те обикновено се седят затворени в предпазните капаци. Така изглежда нашата машина за бутилиране на олио, която съответно сега работи на много бавни обороти.